И здравейте на всички, които ме гледате. Аз съм Зандарек с Бопроц. И днес ще играем в Лейнкрафт. И реших малко ми се креатваше, малко ми се строише и така на воля. И си построих ето този замък, който виждате зад мен. Разбира се, не съм го построил сам, ами с един приятел. Ето това тук отстрани е ров около целия замък. Ето това тук са кули, навсякъде има българското знаме. Добре, нека да започнем. Отвътре не е много обзаведено. Ето, тук си има едно и така. Ето тук си имаме едно като магазинче. Фонтанче. Добре, нека ви разведа и с кулите. Това откъде слиза? Леле, това чаква водата, ще стигне. Добре. Ето, качваме се в първата кола, където е входът към всички коли. Добре, нека да тръгнем към тази кола. Ето. Ето. Ето и... Ето пак стигаме до тук и сега ще слезем. Разбира се, онзи сървър, в който направих ревюто на моят YouTube канал. Разбира се, в него сървър може да направя клипчета. Днеска малко се развивах и сега когато приключа този клип, ще вляза малко в него извън кадър да изравня, да построя нещо. И тогава може да направя един клип на него. Добре. И ми трябва хора, който може да прави аватари и баннери, но най-вече аватари. Ако може да ми направиш, ще му бъда много благодарен. Да, и разбира се, може да снимам с него. Скайпът ми ще е в описанието. Разбира се. И добре. Това беше от мен. И чао, чао.